Така. Майко. Така. Да сложим бронята. Така. Аз ще ти направя оръжие. Оръжие. Меч и кирка. Айрон. Ето. Е, само един не може ли? Стига, бе, бати, гадни си. Ето, с жълтия. 31 имаш от 33. Я. Къде са? Еми, трябва ти... Къде ти беше? Горе ли ти е градината? Ела. Майко. Имаш ли такова? Вълна. Чай малко, трябва ми дърво. Ето ще си взема. Чакай, бе. Направи с къща като хората, бе. Махни го тук зулха в бутон, бе. Така. Къде ти е вълната, бе? Добре. Майко, това е много, бе. Готово, бе, това ми трябваше само. 9. Чакай, бе. Ето, това ми трябва. Готово. Ето тия. Връщам я в чест. Ела, сега ти покажа нещо. Хора, май тази вечер няма да се списам, че от някакъв крипа да не бъде, че... Това го взех, знаеш ли що? Ами да. Не, стъпка. Не, просто ще е стъпка. Така. Добре, чакай, ще засъдя тогава аз. Браво, Сене! Много силно. Това е тази градинка. Оп, извиняй. Те ще се качат тук и ще избягат, бе, човек. Затова ще си направя една дървена браза и ще ходя за дърва. Не дай ми. Дърва. Дай ми, бе. За ограда. Еми, направи тогава. Бе. Оп. Ето до тук трябва да стига. И сега затвори. Стой сега. Отиди и направи едно... Ето. Оп, ти си сложил, бе. Чай да го отворя да изляза.
Чай. То дали ще можем изобщо. Скоро вървиме с 12-11 FPS. Както винаги, аз нямам легло. Чай, че нещо ми забиват. Аре бе? Айде. Чай, че нещо ми забива. Айде, леги. Извинявам се. Картофи или морков? Овцата, леле, майко. Ето една овца вече имаме. Тя колко отба? Вземи. Ми вземи. Чай сам. Ну. Верно ли? Давай. То те ще пак нещо. Това трябва да се запълни тук. Аре бе. Мери бе, свини малко. Прасета ще ни трябват ли бе? Прасет, да, ще ни. Аре, умри, ма. Баси кукушката. Той тук Миткал съм идвам за тебе. Май колко бързо ми пара храната. Добре, нахрани ги. Не бе, аз убих бе. За какво ти е? Нали ни трябва прасета, ти направи това. Храня по-малко. Ето, ако стига.
Ново начало, бе. Крави, трябват ли ни, бе? Какво, прасета? Аз намерих е тук до нас има. Виж, ако има прасета некъде... Крава, виждаш ли некъде до тебе? Ако имаш пшеница, я взем. Помощ! Давай. Чакай малко. Имаш ли пшеница в тебе? О, ето кокошки, аз ще взема кокошки, ти вземи кравата. Три. 4, да. То как се бъгнал там? Махни се, бе. Кошките, бе. Къде, бе? Чакай. Абе, защото... Чакай малко, да видиш как се прави. Само да видиш. Добре, бе, ето само... Не, бе, добре, ето. Ето тук ще ги вкарам, бе. Брат, ма умен ли си, ще забие всичко? Човек, тъпия хема бувам, така пестиме, такова пестиме, дърва и огради. Ама? Чакай. Ета, айде. Влюбляйте се. Чай да видя как са. Ей, Зезна! Връщай се, ма. Готово. Чакай, виж какво се спална. То дали ще има хубаво неща? Да знаеш, защото може да я не видим, пие полшани. Същия. Искаш да му ги по ламата? Убий го. Същия, убий го. Чакайте, не. Оп, ето е. Не ги би, втората не би.
Ема, убий го този смагъл. Ела те вържа, бе. Нема да остия да те плюе. Чай са. Видя къде върва. Да, може килимче и на нея ще слагаш само. Чай са. Трябва да за... Слез, бе! В тебе ли е лъжеца? Еми да, и вържи. Аре дай, бе! Аре дай, е там ще я вкараш. Вържи я просто. Бърза ли я? Чакай сега, имам килимче в мене. Заобичай ме. А, ето бе, ето бе, ето. Натама. Как се управлява това животно, бе, господи? Я го отвържи, бе. Мирно. Май с пшеница се управлява, бе. Напред. Махни се с разни. Ти лами, какво да бе? Чай да сляза. Не знам какво е да човек. Арде сложим просто една тъща. Тук не искам да мърдаш, че ще кил на главата. Аре, спинка ми. Пържулите ми! Това за пържули ми така. Още ли си тук? Някой ми взе пържулите. Аз сесех. Аз тя. Айде спи. Айде да се спиш. Чакай малко. Пата няма да чакам, ще убия. Готово. Влизам. Момент, че ми забива, бе! Ще ме убиеш ти. Дай ми един enchantment меч да видиш как умираш в ръцете ми, бат. Добре, лягай, бе. Това хора 18-минутно видео. Така, имаш ли лапис нещо за рут? Гледай бутона къде пак. Бутона къде? Щупи го. А къде бе? Не. Къде е бутона да те шил на един път? Човек, отиди напред, ела напред към мен. Да? Не го махах, не скупи. Ако те го да видят зомби, като си 30. Добре, чакай, ще направя тогава. Ето. Няма взимаш това, Няма, бе. Чакай, бе. Ето, един бутон, два бутона. Отгоре не може ли? Отгоре не може. Браво. Оп, извиняй. Ето, бе. Искам да ви направя един чест. Чакай малко. Добре, нещо лапис нямаш ли? Няма лапис, всички да чам да Показвайте. Аз отивам да видя някъде прасета ли, да знам. Прасетата ги взимам да си ги развъждам, няма да ги взимам да ги коля. Хора, защо не искам. Тук има още 3 овце.
ще ги убия. О, ето прасенце. Лаве, Митко! Митко! Асене! Хора, след малко ще се върна и ще видите как аз и Асен се биеме и да видите кой е по-добрият спартанец. Връщам се след малко. Хора, започваме битката. Айде, Митко! Опс. Опс. Айде. Не, чакай. Няма чакай. Айде. Давайте. Аре, стига, бе! А той хапа! Той хапа! Ехе! Що хапваш, бе? Давай, стреляй! Така! Това не се зачита, това не ме интересува, че си паднал. Да, на едно сърце съм. Я ще отида да хапна. Дай малко да хапна. Ти удариш ме, човек. Ай! На половин сърце съм, човек. Ай! Туш! Айде! Давай! Ай, 1, 2, 3, go! Какво правиш, бе, бате? И аз това си мислих, бате. Да, и аз съм спокоен. Я... Аре. Чао. Хора, той ме би, защото нямах щит. Щита ми се щупи. Признам те, ти си по-добър от мен, били ми дал нещата. Тинки. Да, защото той е с енчантно ти. Дай ми щита, дай ми меча, бе. Да, бе. Погледни, бе. Бата, ако е паднал в лавата. Ако е така, прасете лайк, абонирайте се за канала и на двамата камбани, чанове, пускайте. Не мога. И от мене... Чакай.